Чухме позиция от депутатите, чухме позиция и от Балабанов, конкретно представител на партията Има такъв народ, партията на Трифонов. Той ти даде този отговор няколко часа преди неговия лидер, водач и създател на Има такъв народ, да излезе с позиция във Фейсбук. Но какво каза Балабанов? Той се прикрепи към позицията на Министерски съвет. Между другото, абсолютно нито един от депутатите не отговори на въпроса какво точно налага да се приеме ново решение на парламента, при положение, че само преди месец беше решено да не се изпраща такава помощ. Защо се реагира така на натиска, който сега Кулеба е дошъл да оказва и да размахва пръсти, вместо наистина да бъде защитено достоинството на България? Те, напротив, тръгват да изпълняват това, което провокатора заповядва. И виждате в резултат на това посещение, или ако не сте видели, сега ние ще ви покажем с каква позиция излезе Трифонов в социалните мрежи малко по-късно през същия ден, именно вчера. Слави Трифонов, Украйна трябва да бъде подпомагана по всякакъв начин, включително с оръжие. Ако има червени линии, продължава по-надолу в текста, аз съм от страната на тези, които смятат, че Украйна трябва да бъде подпомагана по всякакъв начин, включително с оръжие. Това написа Трифонов в социалните мрежи, продължава по-надолу с аналия време разделно. Всеки трябва да се заеме, да заеме позицията си и да има силата да носи отговорността за действията си. Това важи най-вече за депутатите в българския парламент. Само искам да акцентирам на едни негови думи, които трябва да припомним. Аз съм на страната на тези, които смятат, че Украйна трябва да бъде подпомагана по всякакъв начин, включително с оръжие. Тези думи абсолютно същите ги заяви Бойко Борисов, пък лидера на ГЕРБ, пред украинския посланник, само че. До вчера чухме, виждахме Тошко Йорданов как показва средни пръстове, а днес Трифонов заявява, че ще пращаме оръжието. Отново задавам въпроса. Какво накара Слави Трифонов да обърне палачинката буквално за няколко часа? Да не би от американското посолство да са го заплашили с закона Магницки, че ще бъде вкаран и той в този списък? Това ли е накарало Трифонов да смени позицията си по този начин? Отново ви цитирам, защото думите са същите, които Борисов заяви пред посланика на Украйна. Тя трябва да получи всякаква помощ, Украйна трябва да получи всякаква помощ, по всякакъв начин да бъде подпомагана, включително с оръжие. Ами да отговори Слави Трифонов на какво се дължи обръщането на палачинката по този начин. Защото все пак неговият областен управител на София, който е представител на Има такъв народ, не взе такава крайна позиция и напротив постъпи законно и нормално, когато не позволи прекращаването на улици и на имена. Тоест, върхушката в ИТН и създения лидер Слави Трифонов казва едно, но какво се случва надолу? Дали може би ИТН не са съгласни с всичко това, което става, защото действията на техни представители показват различно. Но големия въпрос е какво го накара да обърне палачинката?